Nauči stavi da kara kolemo. Molto preciso le cose cose. Spero non uczysz oszczędź na te. Będę merziwa. Ja mogę nocy, każdy już. Zapocznę. Dobre, pogodo. Треба да съм стабилен ли съм? Не. Стабилен ли? Не. Да, пускай. Кажи, мамо, алло. Алло, тате. Кажи, алло, тате. Къде го видя, мамо? Да, вземи телефончето и кажи, алло, тате. Телефончето, мамо. Телефончето вземи. Виж къде е телефончето? Телефончето вземи. И как? Вземи телефончето и кажи, алло, тате. Хайде, танцувай. Танцувай, мамо. Та-на-на. Танцувай, айде. Айде, мамо, танцувай.